Pazi Gulliver tam. Amerikaneca Josif, Joe, mislio će to je glavnijat celoto, no ništo ne može da se izleče od nego. Ostavite me da sam je s nego. Napustete dvora. Всичките! Излизай всички навън, айде! Отвържете го и не оставете сами. Iskreno съжалявам, че моите хора са ви изтезавали. Какво да се прави? Твърде дълго сме били по турско робство. Зная какво чувствувате и ви разбирам, но вярвайте, на мен не ми е лесно. Вие като светски човек трябва да разберете това. И аз съм селанец, господине. Но сте обиколили света, били сте в Америка. Наричат ви Джо. Бев печал бар 10 години во Америка, во Канада. Кога се вратив, селаните ми го дадоа тој прекар. И там станахте комунист. Таму останав македонец. Виждате ли, Джо? Именно за това исках да поговоря с вас. За този мираж Македония. Мога да разбера такъв унес при некой селянин, който не може да види оттатък своя кръгозор. Но вие сте комунист. Не е нужно да ми признаете това, аз го зная. А комунистите имат по-широки възгледи. Те са космополитични. Што сакате вие од мене, господине? Сега можем човешки да си поприказваме. Гледайте, през миналия век, когато се оформяха балканските нации и държави, поради редица различни обстоятелства, македонците не създадоха своя държава. Днес е вече късно. Настоящето принадлежи на големите и силни народи. Ние, българите, тук бихме могли да се отнасяме като завоеватели, да ви третираме като роби, но ние не искаме това. Ние ви предлагаме и вие да бъдете българи, да бъдете еднакви с нас, да бъдем повече, да бъдем по-силни. Защо сте тогава против нас? Ние не сме против вас. Ние сме за себе. Много зборувавте. А јас ке бидам краток. Овде никој не ве е повикал, господине. Одете си од оваа земја. Слушайте, Джо. Ние сме дошли тук и ще останем тук вечно. Това е участ и моя, и ваша, и на целия този народ. Дори ако и аз самият бих искал да бъде инак, нищо не би се променило. Аз съм само частичка от механизма, който управлява с всички ни. Ето и за тази операция аз съм дължен да дам някому отчет. Нима при това положение не е най-добре да бъдем реални и съвместно да намерим решение. Аз ви давам честна дума, че всичките, разбирате ли, всичките, които ще приемат сътрудничество с нас, ще бъдат освободени от всяка отговорност за досега сторените дела и ще могат да продължат да живеят като авторитетни граждани, включително и даскалът. Даскалот не е она што мислите, господине. Всичко има своя стойност. Нема. Даскалот е си од овој народ. Ве слушав. Сега чујте ме и вие мене. Прво, не зборувајте ми во името на бугарскиот народ, зашто вие тоа не сте. Второ, вие овде не ќе останете вечно, зашто за вечноста не решавате. И трето, многу измислувате, браче. Причината за вашиот престој во Македонија е многу поедноставна.
Hitlera mu je važna komunikacija, ta povardarskата dolina zaradi vrskite Sogrcija, a vas sve dovede kako stražari. To je se. Ne obiduvaj se da me udriš, zašto ke... Te mi zaplatiš za tvoja kuće makedonsku. Krv što te propikaješ. Tako sakam da te čujem.